Окей, здравейте на всички. Аз съм Боби и днес ще играем Терария. Така, тук намерихме два честа. Окей. Имаме шурикени, Shine Potion, Glow Stick, Rope, Bottle, Iron Bar и Tooling Knife. Copper Board Sword, Copper Pickaxe, Copper X. Сега, тук какъв късмет, че намерихме два честа. Сега да съберем дърво, защото ще ни трябва, като в Minecraft. Окей, нека да го вземаме. Сега, да изкараме и корните. Да простете големи, големи, големи! Памахете ме. Да пазим природата. Хоп. Идеално. Идеал Петров. Окей. Да продължиме. Да събирам саплинги. И тук ни напада един мръсник. Слайм. Нека да вземем дървото. Айде бе. Удари доното. Доното ти казах бе. Оп, яп. Ръчно ще го направя. Пада дървото. И това не ми е най-развития играч. Имам по-развит, който няма да снимам, защото съм се развил доста от него. Гордо. Не, никак не съм се развил. Ето така си изтрих един свят, за да мога да игра, за да мога да си направя тоя. Тук и намерихме ваза, която даде трънки. О, глина, супер! Глината ще си направя, ще си взема, за да намеря, за да си направя тухли. Които са много готини. Ще ми трябва доста за красотата на къщата ми. Кабум, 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 кабум. От две глинени блокчета справи едно. Майче, на печката се правеше или на Envила. По-сигурен съм за печката. Да, то остана да е на Envила. То на Envила се гори. Така, нека да вземем и това. Окей. Няма бе. Тапанар. Няма бе. И сега. Извинете, засърбявам окото. Окей, подсвирнах. Окей, защо слезна долу? Един бокс на... Ей, избъгнах се. Ще отинеме по... Ще минем от тука по старомодния начин. С кирка. То се вижда. Така, почти сме готови. Тук е буквално пълно с лид. Но още няма да я взимам, защото аз още не съм почнал да се развивам. Те ми поднасят лида на тепсия. Окей, но ето това ще вземеме, тъй като ще ни трябва. Това е силър. Няма да се прави хубави неща. Задължителен е, ако го намериш още е си с копър. Копър работи. Така, разхождаме с помината, дано да няма трапо. О-о-о! Видяхте, видяхте колко съм добър, колко добре гледам. Добре, в този world определено. И ще бъде интерес с survival. Хоп, хоп, чекайте малко. Окей. Само ще си оправя настройките. И мисля, че само това. Нека да излезнем. Продължаваме. Играча ни чупи произволно, тъкмо ще ви го кажа. Окей.
Окей. Има нещо светещо, което значи, че ще отидеме там. Но дано да не е байма, който си мисля, че е. Защото щом свети в такъв ярък син свят, мисля, че е той. Или пък е някаква ценност, рядкост. И осветява доста странно, а и няма от този светещият. О, да, това е Сида. О, да, определено е това. Но тук има един силен моб, който е силен. Окей, това да не е Лао Крипър, бе. Да, Лао Крипър е. Как го познах, бе? Са, нека го убиваме, защото е гаден. Умри, бе. А, той е силен помощ. Той е силен. Бегай. Имам идея. А така. Ема ми. Ау, о, лайф кристал. Супер ско. Там има лайф. Яйца на лайф крипъри. Това е лошо. Но Павел ми каза, Павел, мой приятел, ми каза, че той помага. Това ще са ми били домашните. Вау, крипъри. Дупан. Не знам, що го казах. Окей, какво ли скараме? Ардайс бутилки ще се катериме. Не, ще се дърт. Защо, бе? Защо и отстрани? Окей, голинг. Мушрум. Та-та-та-та-та-та-та. Изкачи се, да! Изкачихме се, дами и господа! Е, колко мен. Колко мен е, Боби? Колко мен е, Боби? Напишете в коментарите. Колко мен е, Боби? Колко съм тъпоско! Уро. Две топки паднаха, да ми казвам. Две топки! Цели две топки паднаха. Това е лошо. Няма как да се оцели, дори да си с най-силната броня в играта. Да имаш златни сърца, даже. Така ще тръгна. О, фак. Аз ми се взема честовете, за да мога да имам нещо, където си изпразвам. Си изпразвам инвенторито, инвенторито. Ама тия дървета са големи, гадняри. Не искат да порастат големи. Не искате ли да пораснете, бе? Не искате ли да пораснете? И да се успяхам. Това е хубаво. Зомби. Кромби. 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 Окей. О, ес. Къща на дърво. Тя ще ми трябва. Дай си за хлитор, подявайте. Окей. Ето я къщата. Полезно. Полезно от трънки. Полезно от трънки. Уоу, май гаш, колко неща мога да си крафта. Опа. Спрете да ми сияете. Да, имам даже стики. Това не го знаех, че го има. Охо. Мога да си го крафна. Но си крафна и роб койл. Еми. Окей. Спружавам в мината. О, още един лев кристал. Не си щастлият ми ден. Не, щастлив, защото аз съм магнит от тях. И окей. Е, за миг си помислих, че е тънкстън. Аре, ще си ги вземем. Защото ще ни трябва силвър. Мисля, си направя силвър пикекс. А, другия ми играч има една кирка, която купа всички блокове в играта.
Бум. Араба. Колко е дълъг? 10 минути. Ми е клипа. Значи много бавно се развивам нещо. Але, аз мисля тук да се устроя. Дайте поне да махнем и ето това. Да поставим и ето това. Да го преместиме. Ей тук. Да го поставим. Ей тук. След това да направим. Какво да направим? И колко оригинално, нямаме торчове. Нямаме достатъчно торчове. А, бум! Вече имаме! Найде! Тронах тролъра. Окей. Окей. Кинор. Едно само. Успях да си крафна. О-хо-хо-хо! Чакайте. Първо ще си крафнаме ето това. После ще си крафтаме. О, мога да си крафна. Бум, бум, бум. Айде, вече си имаме броня. Виж какво става с каската. Бяум! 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 Гати, колко яко! Окей. Сега... Да, ще си изкараме ето този меч, защото е по-силен. О, защо? Защо го изкара? Защо си изкара хайра на един бог, знае просто. В това е сигурно, колко съм умен. О, колко съм умен. Млад ред стуко. Окей, изглежда странно. За кого си крафнеме? Е, не можем ли ембил да си крафнеме? Да, можем. И то железен. Яко. Два на... What? А, ба, много бързо минах тя. Бум, бум. Окей, то. Охо! Охо, толкова много неща, които можем да си крафнеме. О, можем да си крафнеме. Туалетна! Е! Колко готино! Какво си кръщнеме? Силвър. Пикекс? Ах, не стигат. Фак. Е, поне си имаме по-силна кирка вече. Гледайте колко е силна. Направо се спукаш от кеф. И дай ми господа. Ох! Джакпот, дами господа. Джакпот, джакпот. Джакпот от 300 000 лева, колко много сребро. Но мисля да ги скупаваме в други епизод, който ще бъде скоро. Благодаря, че ме гледахте. Ще има и други епизоди. Това беше от мене, от Terraria Survival, първи епизод. И виждане от мен. Бай-бай.